Какво беше това? Пръчка. А това? Обикновен камък. Да. Паяк ли имам на гърба? Няма ли да престанеш? Някой ли стое? Обърни се. Листо, казах ти. А сега трябва да намерим убежище да пренощуваме. Убежище? Къде? Ние сме в джунглата. Чувала си, там е истинска джунгла. Едва ли става дума за нещо хубаво? Съжалявам, че ще ти го кажа, но това е естествената среда на нашия вид. Хей, не ми говори за природа. Гледам Animal Planet. Знам за хранителната верига. Видя ли? Тук съм сам ордьовър. Едно пролетно руло с оперение. Точно за това стоим по дърветата, а не на земята. След теб. Не, няма да стане. Не. Ще се чувствам по-удобно в нещо построено от човек. Хей, става ли там? Не мога да повярвам, че ще трябва да те влача чак догоре. Да ме влачиш ли? Гледай се очи. Блу! Почакай само! Блу! Кой кого мъкне сега, а? Много смешно. На кого му трябва да лети? На птиците. Птиците трябва да летят. Летенето е свобода и разчиташ единствено на себе си. Не го ли искаш? Не знам, някак е самотно. Хайде да поспим. Ами, аз ще поостана още мъничко. Още не съм се пренастроил. Лека нощ. Лека нощ, Джоел. Лека нощ, Линда.